Киев имаше плакати, на които пишеше "Ти си лидерът, ти си отговорен". Демонстрантите опитаха да блокират важна пътна артерия, но полицията използва водни оръжия, за да ги разпръсне. Агенция ДПА припомни, че 100 от общо 130 души, взети за заложници, все още са живи. Петрол на Дирия от 29 км е оставил след себе си изоставеният в Червено море кораб Рубимар. Той пътуваше към Варна от Обединените арабски емирства и беше ударен от хутите. От Централното американско военно командване предупредиха за опасност товарът на плавателния съд да причини щети на екосистемата в района. Той превозва 41 000 тона тор и продължава да се движи неконтролирано във водите на Червено море, след като екипажът му беше принуден да го напусне. Тази нощ американски и британски военни части са извършили въздушни удари срещу хутите в Йемен. Атакувани са били 18 цели, подземни съоръжения за съхранение на оръжия и ракети, системи за противовъздушна отбрана, радари и хеликоптер. Тялото на Алексей Навални е върнато на майка му, съобщи в социалната мрежа X неговата говорителка Кира Ярмиш. Според публикацията това се е случило с условието да бъде погребан тайно. Не е известно кога ще се случи това. Според Ярмиш, но майката е била предупредена, че ако не се съгласи, опозиционният политик ще бъде погребан в затворническата колония, където почина миналия петък, 16 февруари. По-рано вдовицата Юлия Навалная обвини Владимир Путин, че изтезава покойния и съпруг в неговата смърт, както го е правил и при живе. В сряда, 28 февруари, в съседна Гърция се очакват транспортни блокади заради обща национална стачка, информира нашият кореспондент.